Уважаеми зрители, в Куку Бенд има пъстра палитра от изпълнители, ярки представители на поп-фолка, като Борис Ултарийски, рок-музиканти, като Цветан Недялков, скрити кънтри изпълнители, като Иван Стоянов и додека фуници, като Евген Димитров. И сред всички тях има един-единствен професор. Професор Илия Илиев. И сега съм горд, че ще чуем едно прекрасно фолклорно изпълнение на Илия Илиев и Ивелин Иванов. Уважаеми зрители, това бяха Илия Илиев и Ивелин Иванов. Уважаеми зрители, днес имахме едно известно техническо препятствие с колегите и най-вече и с публиката, която седи срещу мен. Откакто казах, че ще спираме, всяка вечер идват хора, които са като на футболен матч. Това е уникално преживяване и трябва да ви кажа съвсем откровенно, че поредното, абсолютно доказателство, че вие сте важен участник в това, което правим. Искрено ви благодаря за тази вечер. Беше специално за мен. Предполагам, било специално и за вас. Докато имаше това техническо препятствие, ние разказвахме и пяхме на публиката и те бяха
Те бяха просто прекрасни. Въобще това е най-важното в това, което работи. Уважаеми зрители, вече останаха само 9 предавания на шоуто на Слави. Благодаря ви, за мен беше чест. Благодаря.